От каква реформа се нуждае здравната система, така че финансирането да бъде прозрачно и ефективно? Мнението си по въпроса ще сподели в следващите минути председателят на Асоциацията на дружествата за доброволно здравно осигуряване и бивш здравен министър, доктор Мими Виткова. Здравейте, доктор Виткова. Как ще коментирате първо оставката на доктор Цеков, която беше поискана с гласуване на депутатите в края на миналата седмица? Ами всъщност оставка нямаше. Беше избрана другата процедура за несправяне с задълженията, системни нарушения. Много критики чухме всъщност от пленарната трибуна. Много критики в пленарната зала. При това мисля, че продължава традицията, която ГЕРБ сам създаде, на чести смени, както на здравния министър, така и на директора на Националната здравноосигурителна каса. Беше две смени, мисля, в мандата на правителството. В касата, да. В касата две, в министерството четири. Като че ли е време да разберем, че не кадровия проблем е проблема на здравната система. Здравната система има много, много политически проблеми, бих ги нарекла. Всъщност това обаче отново е въпрос на политика. С доктор Спас Пасков говорихме в петък. Отново по повод на тези рокади в здравната каса. И за това стана дума. Дали трябва толкова политика да има в, да кажем, избора на шеф на здравната каса? Не трябва ли да има една стратегия, която да се следва, да не е толкова... Ами вижте, ние в България думата политика тенденция. И така нагнетихме с доста негативно съдържание, а политиката е всъщност една система за управление на която и да е система. Здравната политика си е здравна политика и която е задължение на всяка политическа партия. Няма друг начин да управляваме страната си и всяка система по-отделно. И затова аз смятам, че проблема е на политическо ниво във всяка партия, която идва на власт или в опозиция. Докато те самите не изградят своя експертен потенциал и не направят един дълбок анализ какви са проблемите на здравната система, не ги направят обществено достояние, както и мерките, които смятат да предприемат, ще сме свидетели на непрекъснати смени в ръководствата, дали на Министерство, дали в случая на Националната здравноосигурителна каса и резултата няма да е добър. Бих се радвала, ако сегашното назначение не бъде отново последвано от персонализиране на отговорностите. Проблемите са системни, не са личностни. И това трябва да се разбере. Те са системни и освен това нещо, за което говорихме малко преди да влезем в ефир, че са много свързани финансирането на здравеопазването с здравната система, с здравния статус на българина. Нещо, което трябва да бъде детайлно проучено и оценено. Няма такива оценки до момента. Категорично. Системата, изобщо финансовите средства в здравеопазването са един лост за управление на системата. И ние не можем да ги разглеждаме наистина откъснато. България като възможности харчи за здравеопазване горе-долу толкова, колкото се разходите средно в Европа. Ние фиксираме вниманието си само върху публичните разходи. И казваме, ма те са 4 или малко под 4% от брутния продукт. Проблема не е в процент. Събрани публични и частни разходи в България са около 8%. Толкова харчи и средно Европа за здравеопазване. Проблема е, че ние имаме един нисък брутен вътрешен продукт. И когато процента е 8 от едно голямо число и 8 от едно малко число, на глава от население естествено, че България заделя много по-малко средства, но тя няма откъде повече. Сега друг проблем е, че много пари харчи в джоба си българи на българския пациент за здраве. Нещо, което вече е различно. Нашата здравна система, аз много пъти съм казвала, е може би най-несолидарната в Европа. Защото средно в Европа под 20, около 15% европейския гражданин, когато боледува, изважда от джоба си. Българският гражданин изважда 50, почти половината, 50. Почти 50% от разходите натоварват боледуващия човек. И затова неизбежно е увеличаването размера на публичните разходи, т.е. на здравната вноска, ако системата продължава да се финансира по този начин. И това не трябва да се разглежда като някаква трагедия или да натемосваме която и да е политическа сила, която го предприеме. Трябва цялата данъчна система да бъде преразгледана и съответно да се види от коя данъчна тежест ще се освободим, за да можем да натоварим малко здравните вноски. И разбира се, да погледнем за какво харчим парите си. С колко трябва според вас да се увеличат здравните вноски? Много плавно, много плавно, нееднократно. Може би трябва с по половин процент леко да се вдигне. За какъв период? Около 2, за 3-4 години около 2% да трябва да скочат разходите. Да стигнат 10%. Горе-долу, да. При сегашният брутен продукт, дай Боже, той да стане по-голям. Според вас това трябва да бъде за сметка на някои от данъчните... Разбира се. Цялата данъчна формула трябва да бъде преразгледана. Това не може да стане само с
увеличаване на здравната вноска, без да пипнем останалите данъци. Къде да кажем, може да се пипне? Трудно ми е, не съм финансист, нека финансистите да поработят по тази материя. Защото е интересно да се направи и друга равносметка при преминаването от данъчни към осигурителни форми на финансиране в здравната система. Какъв беше ефектът? Беше ли желание, нужния ефект? Категорично не. И това е доказателство, че няма универсална система, която да е много добра. И данъчните, и осигурителните системи имат своите плюсови и минуси. Ние трябваше да сме наясно, че влизайки в осигурителна система, ние влизаме в една по-скъпа като издръжка система. Тоест, ние ще харчим повече пари за здравеопазване. Това беше неизбежно. Друг е въпросът... Проблема е, че те не се събират тези пари. Друг е въпросът, това е едната страна, че не се събират тези пари. Нямаме анализ към днешна дата защо разходите за здравеопазване в България от въвеждането на осигурителния модел нараснаха 9 пъти, а неудовлетвореността от системата, както за работещите, така и за гражданите, нарасна, бих казал, десетократно повече. От 98-ма година 9 пъти, са нараснали разходите за здравеопазване. За здраве, да. Знаете в какво състояние се намира брутния продукт? Той имаме едно огромно изоставане в икономическото развитие на страната на фона на невероятното нарастване на разходите за здравеопазване, което говори, че има и висока доза на неефективност в разходването на средства. Има изтичане на средства. Въпросът е сега... Самата философия на осигурителната система генерира такова изтичане. Защо? Защото се работи на парче. Защото работещите в системата, най-вече лекарите, са стимулирани да отчитат повече парчета, бих казала. Да кажем, в болниците, по-голям да хоспитализират повече хора. Най-вече. И затова виждате, че нараства рязко хоспитализацията в България. Ние имаме вече близо два пъти, но един път и половина със сигурност нарастване на хоспитализацията. И на фона на тази тенденция се откриват нови и нови лечебни заведения. И то болници. Болници и то в сфери, където има повече клинични пътеки. Където са по-скъпо платени клиничните пътеки и то в голямите градове. Ние вече имаме оголване на цели райони на страната от към болнична помощ. Общинските болници всичките ги сложихме на тезгяха за ликвидация, но проблема пълзи към областните болници. Тъй като тази концентрация на болнична помощ най-вече в София, Пловдив и Варна, да речем, води до изтичане на кадри. Изтичането на кадри вече нарушава стандартите и дори вече областни болници не могат да отговорят на изискванията за брой лекари по определена специалност, за да съществува отделение. Има областни болници, които закриха маса отделения поради липса на кадри. Трябва ли да се отменят тогава клиничните пътеки и да се премине към диагностично свързани групи? Това е един дебат, който тече от много. Като във всяко нещо и в системата за финансиране има мода и шлагери, бих казала. Отново няма универсален метод. Сега фиксирането на вниманието върху здравните икономисти, бих казала, е върху начина на финансиране по типа на диагностично свързани групи. Но вижте, едни и същи пари, ние не можем да увеличим парите за здравеопазване рязко. Едни и същи пари ще бъдат разпределени по друг начин. Смята се, че това е по-справедлив. Дали няма да има пробойни, това е изтичане. Естествено, че говорим. Всяко нещо има пробойни. Отново бих казала, че днес, ако контрола върху системата, конкретно във финансовата и част, е малко по-адекватен, ние бихме запушили маса пробойни. Защото не може да сме свидетели на това, че се свръххоспитализират пациенти. Само за да се включат едни вливания, нещо, което може да стане амбулаторно. Тъй като това е клинична пътека. От здравната каса ли трябва да се осъществи или Министерството също така има отговорност? Контролът трябва да е на много места. И Министерството, и здравната каса. На двете институции трябва взаимно да извършват контрол на различни нива, за да може да има ефективност в системата. Какъв е принципа, по който вие и вашите колеги от частните фондове контролирате всъщност какво се случва с парите? Защото този принцип е пазарен и би могъл да се приложи, предполагам, и към публичната система. Ние сами не можем да направим нищо. Отново ни липсва държавата, защото когато има безпорядък в системата и когато ние плащаме на лечебните заведения много малко на фона на това, което те вземат от здравната каса, нашият контрол е неефективен. И аз отново повтарям, че институциите, контролните институции работят зле. Ние пишем всеки ден писма за нередности в системата, които виждаме, но ние не можем да санкционираме. Санкциите трябва да дойдат от държавата. Агенция медицински одит трябва да контролира качеството на системата. Но когато пишем писма и една година и половина нямаме отговор, конкретно при нас имаме случай, където едно бебе вече е на годинка и половина, но ние не можем да отговорим дали при неговото раждане едно лечебно заведение е взело 1500 лева. Няма ли срокове, в които трябва да се отговори? Ами нашата държава работи така. Нашата държавна администрация работи без срокове. Тези бюрократи, които не работят. Няма срокове. Същото се отнася и до касата. Частните фондове биха могли да бъдат партньор и са партньор на касата, защото ако ние участваме в системата на общественото финансиране,
тогава вече контрола става двоен. За един и същи пациент, пролежан в болница, ще контролира и касата, ще контролира и частния фонд. Нека да се върнем тогава там, откъдето започнахме. Как трябва да се промени политиката, философията в финансирането на здравната система, вече и с по-активното участие на частния сектор? Защото ние от много време говорим за демонополизация на здравната каса, виждаме, че става точно обратното. Ами с това решение ние да бъдем прелицензирани като застрахователни компании, на практика ние бяхме извадени от здравноосигурителния модел на страната. Многократно също сме изграждали своята позиция като фондове в България. Всичко, което е частно, се нарече, че е лошо, а всъщност правилата, които държавата пише, вероятно са лоши. Тъй като ако бяхме избрали модела на надграждане на пакета услуги, и тези неща, които сега пациента заплаща от джоба си, примерно така наречените скъпоструващи консумативи или достъпа до някои специалисти, като акушер, гинеколог, очен, които изискват специфично оборудване на кабинетите, бяха извадени в един втори пакет и оня размер на здравната вноска от 2%, когато беше увеличена тя, беше даден за управление от частните фондове. Тогава щеше да се получи тази симбиоза подобно в контрола. Подобно на това, което стане и в социалната система, в пенсионната система. Да, модела не е идентичен, но той, да, там е тристълбов модел. Разбира се, там всеки профил е сам за себе си, докато тук щеше да се получи нещо много по-добро за всеки осигурен. Първо щеха да избират хората здравен фонд, да го сменяват, когато той не им харесва. Касата щеше да работи в конкурентни условия и контрола щеше да бъде двоен. Сега обаче какво може да се направи? Същото. Тръгвайки вноската да пълзи мъничко нагоре, няма как това да не се случи. Тоест, това повишение да отиде къде? Разбира се, да отиде в частните фондове и да се изгради този пакет така, че да освободим гражданина, когато боледува, да заплаща и да има институция, която да контролира тези разходи. Какъв дял от пазара бихте могли да покриете? Това е сложен въпрос. Толкова колкото се даде, бих казала. Но е необходимо да се натрупа опит и при нас, и в касата. Т.е. да не се правят революционни стъпки, да се даде изцяло или да се демонополизира касата изцяло, да се върви стъпка по стъпка и съответно он, който отговаря на по-високите критерии, да остане на пазара, който не, естествено. Какви са очакванията ви от новия шеф на здравната каса? Сега спрягат се няколко имена. Едно от тях е на доктор Румяна Тодорова. Тя е много добре запозната с системата, беше директор на касата по-рано. Но който идея, който да застане на този пост, кои са първите стъпки, които би трябвало да предприеме? Според мен основно е да се огледа изтичането на средства в касата, тяхното разпределение и съответно дейностите, които касата се е натоварила да финансира с този обем средства. Тъй Вие като... казахте, че става дума основно за изтичане в областта на болничната помощ. Най-вече, но не, че извън болничната помощ е изцяло под контрол и там всичко е наред. Не е така. А колкото за дейностите, може би имате предвид прехвърлянето на някои дейности от здравното министерство. Доста дейности бяха прехвърлени от министерството към касата, а съответно парите са лимитирани и би трябвало да се огледа целият портфел. 2 милиарда и 700 милиона е бюджета. Да, това е третия по големина бюджет. След републиканския, пенсионния, това е третия по големина бюджет и затова тези разходи трябва наистина претенциите да бъдат управлявани прозрачно са основателни. Затова като пожелание към бъдещия директор на касата е наистина да работи много по-прозрачно. Обществото трябва да има ясна представа за какво се харчат обществените средства и съответно, когато те не достигат, това да бъде аргументирано, че е необходимо да се увеличат. Когато сме убедени, че парите не достигат, всеки би бил съгласен да даде като част от общата група, отколкото да извади от джоба си, когато е болен. Това е един хубав завършек на нашия разговор. Много ви благодаря за участието. Също. Доктор Мими Виткова с коментар за проблемите и перспективите пред здравното финансиране у нас.